Продължаваме напред с нашата програма. Следващата презентация е на един изследователски екип от Института за ядрени изследвания и ядрена енергетика. Госпожа Елена Гелева и Димитър Тонев и Христо Протохристов на тема изследване на естествената радиоактивност на български минерални води. Тук ли сте, госпожо Гелева? Да, тук съм. Приятно ми е да ви видя. Можете да споделите екрана си с презентацията и да започвате. Добър ден на всички. Казвам се Елена Гелева. Все още не виждаме презентацията ви. Ами аз се я споделих. Така, понеже не се вижда при нас, бихте ли погледнала отново бутончето Share? Да. И какви опции ви предлага? Ами момент. Ако имате някакво затруднение, можем да стартираме презентацията и тук при нас. Ами момент. Ами да, ако може да стартирате. Да, няма, не се появява вас. Сега аз ще я пусна и когато говорите, просто давайте знак да преключа на следващия слайд. И аз ще я движа от тук при нас. Вие също трябва да я видите сега след една секунда. Не една секунда, може би три. Така, виждате ли при вас презентацията? Ми не, не я виждам. В момента всички я виждат. Така. Сега вече би трябвало да се вижда. Да, сега вече я виждам. Добре, можете да започнете. Аз ще ви слушам и ще сменям слайдовете вместо вас. Да, добър ден на всички. Казвам се Елена Гелева от Института за ядрени изследвания и ядрена енергетика към Българската академия на науките. Ще ви представя резултатите от изследване на естествената радиоактивност на Българската... Извинявайте, че ви прекъсвам. Може ли малко по-близо до микрофона да застанете? Да, сега по-добре ли? Че се чува малко слабо. Колкото може по-близо застанете, ще бъде по-добре. Да, сега по-добре ли? Да, благодаря. Да, ако може, следващия слайд. България е богата на минерални извори, а на сравнително най-голямите територии се намират над 240 хидроминерални находища, които имат различна температура, минерален състав и радиоактивност. Повечето от българските минерални води са само минерализирани и са подходящи за ежедневна консумация. Радиоактивността няма свят по Сибирис и използването на вода с нормално съдържание на радионуклиди в нея, за да доведе до влошаване на здравния статус на населението. А това налага необходимостта от извършване на контрол по радиологичните показатели на минералните води, с цел да се осигури постоянни системни информация за качеството на подаваните към консуматорите вода. Точното измерване на нивата на радиоактивност от тези води дава възможност да се получи актуална оценка за радиационния статус на водите и е пряко свързан с подобряване на качеството на живот и намаляване на здравния риск за населението в нашата страна. Обектът е изследван следващия слайд. Ако може следващия слайд. Обекта на изследване са минералните води от 7 находища в 3 области. Изследвани са минералните води от Девин, Михалково, Лемово, Ракитово, Брацигово, Велинград и Белово, находящи се в областите Смолян, Пловдив и Пазарджик. На тази карта са представени точките на пробов отбор. А на следващия слайд са представени изследваните минерални води. В изследваните води определено съдържанието на Ради-226, Лов, 210, Норан, както и още алфа и още трета активност. В основа на получените резултати е оценена обща индикативна доза за вътрешни индивиди, предпускане, че средно годишната консумация на вода е 730 литра. Следващия слайд. За измерване на съдържанието на Ради-226, Лов-210, както и обща алфа и обща бета активност, използвам течен сцинтилационен спектрометър,
който е с възможност за едновременно определяне на 2 или 3 бета излъчващи радионуклида или 2 бета и 1 алфа излъчващи радионуклида в една проба. Калибровката на спектрометъра се извършва с несъкъсени стандарти, трети радиоуглерод. Следващия слайд. Ради-226 е един основните източници на облъчване за човешкия фотофизъм. Той е естествен радионуклид с период на полуразпадане 1600 години, а дъщерен продукт в ура-радио семейство с първоначални уран 238, висок енергичен алфа емитер с максимална енергия 4784 ева, разпада се до радончи с излъчване на алфа частица, категорира се като радионуклид с висок радиотоксичност, а той е още роб елемент, трупа се по костите и има основно прилина за вътрешното облъчване. Специфично следващия слайд. Специфичната активност на Ради-226 в минералните води е определена чрез методика, която показва схематично този слайд. Методика, основаваща се на течна екстракция на жъщен радионуклид до зона 222 и течна ситуационно измерване на последен след обчитане на радиоактивно равновесие между радиодон. Радиофизичното изолиране се основава на разлики в разновърността на двата радионуклида в органични разтворители и кротодуол, за радиодон от радиодон се разтвари в тях. На следващия слайд представя на алфа-спектър на Ради-226. Измерванията се извършват в разток енергетически прозорец между 1000 и 2700 канал и при стойност на алфа-бета за семинатора по 139. Друг радионуклид, който се определя в минералните води, следващия слайд, е ЛО-210. Той е отново ръжащен продукт в семейството на уран-238. Получава се при разпадането на няколко разпадени на ДО-222. Той е тези радионуклид с период на полуразпадане 22,3 години. Разпада се до 810, чрез излъчване на бета частица. Категоризира се като нуклид с висока радиотоксичност. Разпространява се всички компоненти на екстрасферата благодарение на майчиния радионуклид радон, а също породи самите големи с период на полуразпадане. Натрупва се в различни субстанции, участва в хранителните вериги и дава всичко облъчване на биотата. Както каза, той на се категоризира. Извинявайте, доктор Гелева, може ли да ви прекъсна за малко? Имаме едно неприятно ехо, което се чува. Бих искал да ви помоля, ако колонките ви са близо до микрофона, да ги раздалечите, тъй като връща вашия звук обратно в микрофона и при нас се чува доста ниско качество звук. Има ли такава постановка? Имате ли колонки, от които да ни чувате? В началото беше доста по-добре звука, след това започна да има едно голямо ехо. Сега по-добре ли? Ами не, същото е, за съжаление. Как да го правя? Дали имате някаква възможност да изключите звука и да презентирате, а когато свършите презентация, тогава да го включите звука отново да ни чувате? Тоест за момента да не ни чувате вие. Да остане да работи само микрофонът ви. Така сега добре ли? Може би една идея по-добре, чува но... Чува се нещо? Чува се, да. Чува се. Вие чувате ли ме? Да, чуваме, но пак с ехо. Ако не може да разделите колонките от микрофона, просто ще продължим така, да не прекъсваме презентацията на средата. Понякога се получават и такива технически недоразумения. Добре, тя презентацията ви е на български или слайдовете са на български, така че да разчитаме, че ще се получи едно взаимно възприемане на информацията от текст и от глас. Продължете натам. Благодаря. Да, може да е следващия слайд.
Магнезиевите сливи от типа на граните е известно, че са потенциален източник на радий-226. Концентрацията на този радионуклид в минералните находища зависи не само от източника на радиоактивност, но и от температурата, с която се движи на водата, с количеството на разтворените в водата соли, киселинността на водата и други. Установено, че при по-високо съдържание на карбонатни кислотни соли, концентрацията на радий е по-висока. Следващия слайд. Тук е представено на сравнение с тем съдържание на радий-226 в минерални продукти в различни среди. Установено, че средната стойност на концентрацията на радионуклиди в лечението на води в България е по-високо в сравнение с тези в Италия, Швеция, Австрия, Португалия и Франция и по-ниско в средни стойности на водите в Румъния и Аржентина. На следващия слайд са представени резултати от определяне на ОЛОВ-210 в минералните води. Данните варират в широки граници от стойностите, които са по-низки от минималната детекторируема активност, която е 1,8 мбекерел на литър до 104 мбекерел на литър, със средна стойност 29 мбекерел на литър. Максималната стойност е регистрирана в точка 10. Това е минерална вода в Сиго, сондаж номер 5. Получените стойности за специфичната активност на ОЛОВ-210 се различава съществено от данните, съобщени с други страни, както се вижда от представената таблица. От направеното сравнение изтича заключението, че в следните минерални води в България се укрива по-висока максимална стойност за съдържанието на ОЛОВ-210, от тези в Хърватия и Бразилия и по-ниско максимално съдържание с ОЛОВ-210 в сравнение с Португалия и Испания. На следващия слайд са представени резултати от определянето на естествен уран в изследваните води. На графиката вляво са представени получените резултати, а на тази в дясно съдържание на естествен уран в минералните води от различни страни. По отношение на показателя естествен уран, установява, че резултатите варират от стойностите, които са по-ниски от граница на регистриране, която е 3 микрограма на литър, до 21 микрограма на литър, с съвременна стойност 5,1 микрограма на литър. Широкият концентрационен диапазон за естествен уран в минералните води се оставя от различни геоложки условия, как динамиката и режима на подземните води в района на съответните находища. Големите различни концентрации на естествен уран са големи с сравнително близки географски разположени естествени минерални изворите. Освен това, концентрацията на естествен уран може да бъде различни в изворите на едно и също находище, а пример за това са сондажите в Албативи Гуз, за които са регистрирани стойности от 10 микрограма на литър и на 21 микрограма на литър. Миграцията на уран зависи от действително нутриционния потенциал на водите и това определя на какво разстояние може да бъде чрез елемента. Възможно е вторна мобилизация на уран и натрупване на производство, например, с посидени и гърбонати желязо на уран, и това може да бъде възможно причина за по-висока стойност на уран в сондаж номер 5, в сравнение с сондаж номер 5 в Сиго. От графиката в дясно се вижда, че средно съдържание на естествен уран в следните минерални води в България е по-висока средна стойност за естествен уран в минерални води от Швейцария, Германия и Португалия и по-ниска средна стойност на водите в Турция и Франция. Следващия слайд. На този слайд сте представили резултатите от определянето на обща алфа-активност в изследваните води. Общата алфа-активност в водите от основни съдържания за топлин на уран и радий, поради ниската разтворимост на торите си съединения. Данните варират от стойностите, които са под граница на регистриране 0,03 бекерел на литър до 1,79 бекерел на литър. Отново, най-висока стойност от алфа-активност е регистрирана в минералната вода от Просигово. От графиката в ляво се вижда,
че в 35% от следните години стойностите за обща активност са с по-високи от максималното достигната стойност 0,1 литър, като в 6% от следните години стойностите за обща активност надвишават 1 литър. Причината за този сравнително голям процент минерални води с специфична активност по-високи 0,1 литър е хидробиологическа характеристика на съответните райони. Изследваните води се намират в родовския масив, който е изграден от висококристалини метаморфни скалити, като най-кристалини чиши и мрамори. А тези скали са разсъсвени на огромни площи от парнозойски гранитни плутони и играещи изключително важна роля с формирането и натрупването на тези минерални води в тази област. На следващия слайд са представени резултати определянето на обща репетативност в последните години. От графиката в дясно се вижда, че е само в 12% от изследваните води стойностите за обща репетативност са по-високи от максималното достигната стойност от 1 бекерел на литър, а това са минералните води от Михалково, точка 3 и 4, като причината за това е свързано с високата минерализация на тези води. 47% от следните води са регистрирали много ниски стойности за обща репетативност, което предполага и много ниски активности на бездъждащи радионуклиди, включително и микалищи риза. През статистическо обработване на резултатите е установена значително следващия слайд. Е установена значителна корелационна зависимост между обща и обща репетативност, а между ради 226 и обща репетативност и ради 226 и обща репетативност, зависимостта е значително не толкова силно изразена. Отчетно е влиянието на физико-химичните параметри върху съдържанието на следните радионуклиди. Установена е значителна корелация между обща минерализация и съдържанието на най-естествените радионуклиди, както и значителна нисходяща корелация между pH и естествени уран, pH и обща алфа-активност и pH и обща бета-активност. На следващия слайд представим резултатите от оценката на обща индикативна доза, която е направена за възрастни индивиди, както казах, предпускане, че средногодишната консумация на минерална вода е 730 мл. Общата индикативна доза варира в широки рации от 8,12 микросиверта на нодирина до 75,3 микросиверта на нодирина, но за всички средни индивиди остава от 100 микросиверта на нодирина, каквото е максималното постигната на стойност, когато в българското законодателство. От графиката в дясно се вижда, че основният принос в формирането на общата индикативна доза се дължи на ради 226, а най-малък принос са естествени уран. Следващия слайд. Проведените така изследвания на минералните води позволяват да се направят следните изводи. Съдържанието на естествени радионуклиди в минералните води варира в широки радиации, зависимо от видимото хидробиологическа структура на водоносните хоризонти. Във всички анализирани проби съдържанието на радий 226 е по-ниско 500 мбекерел на литър. 18% от минералните води с специфичните активности са по-ниски на радий 226 над 150 мбекерел на литър, каква беше установената максимална стойност в 2011 година. Стойностите за лъв 210 във всички средни води са по-ниски от максималната граница от 500 мбекерел на литър. Съдържанието на естествен уран и всички стойности са под максимално допустимото. 35% следените води надвишават максималната граница от 0,1 бекерел на литър по показател обща алфа-активност. Само 12% следените минерални води и обща бета-активност са по-висока от максималната граница от 1 бекерел на литър. Установена е корелационна зависимост между обща алфа-активност и обща бета-активност и между съдържанието на радий 226 и обща алфа-бета-активност. Доказани са значими корелационни зависимости между съдържанието на естествени радионуклиди и различни характеристики на минералните води. Нисходящи спрямо pH, възходящи по отношение на общата минерализация.
Общата индикативна доза вирусни сороки се нуждава от 100 микросиверта на годините. За всички следни години получените резултати за индикативната доза са много по-низки от годишната ефективна доза за населението, която е 1 милисивер и годишната ефективна доза за естествения радиационен фонд, която е 2,3 милисивера. Установено, че основният вирус при формиране на общата индикативна доза има ради 226. Благодаря ви много за тази презентация. Макар че имаш известни затруднения от техническо естество, сигурен съм, тя ще е изключително полезна и в чисто потребителски план на хората, или най-малкото ще им заостри вниманието за това да следят в бъдеще подобни резултати от такава сериозна експериментална работа, която сте извършили. Сега давам думата на аудиторията. Ако има въпроси по отношение на представените резултати, заповядайте. Изчакваме още няколко секунди. Ако... Димитър Тонев, аз съм колега от Ядрения институт. Да, здравейте. Да, чуваме ви. Първо искам като съавтор да се извиня на аудиторията за това неприятно ехо, което така доста затъмни хубавото представяне на колежката Гелева. Проблемите, които разглеждаме, са изключително важни с оглед на това, че водата е основният, може би, източник на това в нашето тяло да попадат радиоактивни вещества. И изследванията, които правим, са много-много важни, за да следим нормите на радиоактивност във водата, която консумираме ежедневно или се консумира в България и в Европа. Така че изследването е значимо и така доста публикации имаме по темата. Искам да ви благодаря, че приехте да представим тези резултати. Мисля, че те са по темата на конференцията, са много важни. Пак се извинявам заради това, така, този технически проблем, който не дава възможност добре да се чуят представените резултати. Благодаря ви, господин Тонев, за включването. Понякога се случват такива неща. Все пак ние това преди малко с колегите обсъдихме, че цял ден 12 презентации. Тъкмо почнахме да се радваме малко, че нямахме затруднения, но май радно се израдвахме. Все пак презентацията ще бъде налична на сайта ви, благодаря, на нашия сайт, и ви благодаря за това, че предоставихте тази възможност и в последствие хората да се запознаят с резултатите. И от името на целия екип, който организирахме конференцията, ще се радвам да се видим и на следващи наши конференции, да предоставите актуални изследвания, когато имате такива налични, разбира се. Още веднъж ви благодарим. Благодарим и ние. Въпроси или коментари от аудиторията имате ли? Може да ги задавате и към господин Тонев. От неговия микрофон се чува по-ясно. Не виждам.